И здравейте на всички, аз съм Сашо и това е следващият епизод на Grand Theft Auto 4. Така, сега в този епизод ще излезем на първа среща. Но за целта трябва да се обадим на Мишел. Звъним. И да, тук сега ще следите разговора. Така. Сега уредихме си среща с Мишел. Ето тук, опа. Ето тук. И да. Нека да отидем. Сам да вземем количката. Сега, отиваме на първа среща. И да. Така. Сега отиваме в къщата на Мишел, където нали, ще имаме мисията. Да. В този епизод 2 мисии. Няма как. И да, 2 мисии в този епизод ще минем. Така. Роман ни звъни. Така, имам мисия на Роман. Сега, тя ще изчака в следващата мисия. Сега ще минем, ще направим първата среща и ще отидем при Роман. Така че, да, приятно гледане на сценката. First date. Мисля, че тук ще има малко такова, някаква паузичка. Да. Така, това са местата, където може да водим Мишел. Сега ги показва. Местата, където не можем да носим Мишел. Така, но ние ще заведем да играем боулинг. Я. Ох, кочоу! Така, шегувам се. Ох, майко. Няма да я дозънеш точно тук. Не. Категорично не. Това бе за какво ми е? Окей. Това за какво ми е? Добре, мисля да го скипна. То няма смисъл това да се гледа. Така, скипвам го и ето вече тук на истинската сценка. Hey, it's Nico. Hey, I'm just finishing my hair. Come in. Thank you. I'll be with you in a minute. Did you just move in? Why? Your stuff is new. Some even still have tags on. Oh, well, I like things clean. I can see that. But, everything's new. Yeah, I'm kind of obsessed with cleanliness. Things get on my nerves and I just throw them out. OCD or something? Oh, So, where are you taking me? you look good. Thanks. I don't know. I'm new here. Thought maybe we could go to the, fun fair. Yeah, great. Let's go. Love the fun fair. Actually, we call it, carnival here. Whoop-de-doo.
Така. Сега скачваме в нейната кола. Опа. Извинете. Сега скачваме в нейната кола и ще отиваме до карнавала. Къде ще играем боулинг. Ама аз хабер си нямам как се играе. Мъчил съм се. Ако някой от това знае как се да играем боулинг тук в четвърката, моля да напише в коментарите, защото аз хабер си нямам как да го направя. И затова само ще го скипна, защото сега да се мъчи тук в път. Няма смисъл. Ще го скипна. И да. Мал. Такова е положението. Така. Тя има кола. А за какво аз карам, бе? Добре, нали съм джентълмен. Бяхме отишли поне с моята истинска, която аз си я купих. Също си откраднах и нямам кола. Така. Баре, какво ще те следвам сега? Ай, по-бързо да свършвам там. Мисля, много ме дразни, само трябва... Я. Искам да видя грозната сура отзади. Вау! Оли! Добре. Хубаво. Така. Добре. Така. Сега... Влизаме тук в боулинг залата. Абе, айза. Хубаво, тук ще вляза. Абе, пак ще абе, надъхах се. Ще се пробвам. Нямам хабер си, нямам, често казвам. Така, айде да се местим. Така. И сега какво? The fuck? Абе, какво ще се занимава? Опа. Какво ще се занимава? Добре, забавлява ли се? Да, хубаво. Сега да я носим от тях. И... че нямам оръжие да я убия. Ще късам сексът. Mother of Russia. Така, шапка на Русия, Тъглайф. Изглеждаме. Окей, опа. Не ме интересува. Бягай тук. Така. Качваме се в нейната кола. Искам да те взема, ще ми я подариш ли? Изкарайте се, не искам повече да я изкарвам тая. Така, те между другото ще са... Няма повече да ни е приятелка за нататък. Те пъти го карат като румънци. Ако някой е румънец с български произход, да не се сърди. Така. Братовче, да бе, казвам се. Добре. Айде, колко остана до твоя тъпия апартамент, че не мисля... Не искам да изслушам помярския глас. Мале. Никой шофьор. Аз шофьор е. Добре. Почти стигнахме до тях. Сега ще оставим и... Майко. Извинете. Без да искам скипнах сценката, по навик. Окей, сейфваме. Много съжалявам, но скипнах сценката без да искам. Аз пък ще взема моята кола. Просто по навик и... Не се осъзнах, много съжалявам. Така. Нека да отиваме на мисията при Ралан. Нали имах една мисия при Ралан? Какво стана, бе? Телефонно обаждане.
borrowed money from them in the first place, Roman. Anyway, I was seeing Michelle. I thought you wanted me to date her. That's what it means, me getting picked up and sent to hospital. Come and pick me up, cousin, and at least tell me that you got some titties out. Maybe then your betrayal will be worthwhile. What nice titties, yes? You're an animal, Roman. Nothing can stop you being horny. I'll see you soon. Така, аз що си мислех, че трябва да дойма от тука. Прибили се го явно. И да. Ами, нека да отидем да го вземем от болницата. Добре. Така. Сега чеме да го вземем от болницата. За да продължим, нали? Напред. Така. Холи, моли. Не ма боли. Опа. Сори. Холи! Ама май тебе те заболи. Окей, нещо ми е много лигаво сега. Нямам интернет, се чуя какво правя. И единственото нещо, което можеше да направя, да снимам клип. Така че... Опа. Не заискам. Окей, сега че ме вземем Роман, го закараме до тях и да приключим с епизодът, защото може и да имам работа с баща ми и да. Така... А ти не ме ли виждаш какво трябва да му свиря, бе? Той да не е слаб. Солдите. Окей. Прибиха ли те? По-хубаво. Но бе, сега нека да го закараме до офисът му, който е пълен боку. Добре. Да. Тая игра сега ми е много по-интересна, отколкото да играя GTA San Andreas. В смисъл, графика и... бе, какво стана, бе? Бе, само те докоснаха, бе, защо? Окей. Какво искаш пък ти, бе? Не, бе, само ще го оставим. Бенк. О, шет. Тука не само пента. Тука имам и... голям кил. Окей. Така стигнахме. Добре. Извинете, ако се чуло нещо, без искам. Просто бях много близко до микрофона. Така, минахме тази мисия. Нека да приключим. Ама никой ще бъде в колата. Окей. Надявам се този клип да ви е харесал. Коментирайте. Оценявайте. И ще се видим в следващия епизод. Чао.